И здравейте на всички! Днеска ще играе на паркур с стикменове. Нека да започваме. Тази игра преди съм я играл. Да видите дали пак ще справя като преди. Така победихме. 3 звезди, както винаги. О! Анимески. Добре, така. Малко съм позабрал. Ще имаме още шанс. Да. Владя си измама. Нямаше да падне. Три звезди. Така, нека да Не. И един пек. О, е нещо ново. Що са златни блокове? И по принцип така не прави постела. Но това с стикменове не знаеш какво ще стане. Не, горе или долу, горе или долу. Вирам горе. Да се върнем. Скоро майстор стикмен. Няма да ви давам рейнкинг. Земята се види. Тя и пропада. Да имах айрон кирка, за да взема тези диаманти. Само да ви кажа, в Майнкрафт вече съм намерил диамант. Да знаете колко дълго копае не беше. Трябваше да изхъбя 3 айрон кирки, за да намеря толкова много диаманти. Така също ще правя айрон кирки. Не построил. Нека да пробваме без грешки. Опа. Не. Чакно. Скачам. Така, нека да продължаваме. Земята под краката. Така, но дори те не може да не спрат. Добре. Имаше джумп. Опа.
Ти. Опа. Ти ми стреля много нависоко. Така. Ако това видео стигне 10 лайка, ще пусна ново видео на тази игра. Или пак може да са 10 лайка. Да, за 10. Ако това видео достигне 10 лайка, ще направя част 2 на паркур с стикмени. Сега виждате колко добре се справям. Нека да продължавам. Гледам на новия трейлър на филма за Майнкрафт. Да, точно. Стигна. Знаете, за толкова си лесно да направиш тия паркури, ще умерях 2 пъти. Скок. Не знам как не го взех. Буквално моя стикмен застана на място. Няма да ви гледам, Марко. Опа, така, опа. Не работят контролите. То опитва да ме пресака, но тя не може. Добре, нека да почне. Контролите не работят. Това видео май ще го направя да е 15 минути. Защо му лагва? Тук тази игра е без интернет, само забравих да. Аз моя интернет съм го изключил, за да не се появят реклами. Добре, така. Сега то стикмен, да внимава той го. То стикмен не само убиеш. Така, успяхме днес. Сега лево 13. Винаги като печели са 3 звезди. Може да се хване.
Добре. Тя се да стигне поне до 20-то ниво. На 14-то. Още почти. Нека да минем 20-то ниво. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да се абонирате за канала и пръстете тежко лайк. Защото на 10 лайка ще направя втора част на стикмен паркур. Опа, минаваме от тук. Добре, хора. Още малко до 20-то ниво. Много ви. Дали тези абонетите не се броят или не? Добре. Победа. Добре, почти стигнахме до... Явно нашия стикмен се измори от нищото. Внимателно стикмен да не се измори. Защото тогава се само убива. Нека да видим колко монети сме събрали. 5380. Ако намерим начин да... за какво да се изкупува, ще ви кажа. Явно не е запустил. Знаех, TNT-то не може да чупи много твърд камък, като няма на много долни. Някои ютубери са казали как са щупили Bedrock с едни хакове. Искате и вие в Minecraft да чупите Bedrock, гледате тези ютубери и се абонирайте, защото ви дадох такава информация. Ей, чуйте! Разбрах, че който не се е абонирал и не е пръснал лайка, челето идва с ултимейта, буквално пред портата ви. Въпреки, че не бих рискувал. Така, това ще ми хора, 20. Ще малко. Да видим дали ще минем от първия път. Това да я запалим тази факла. Факлата на нега има.
хора. Мисля в по-напреднал етап. Не знам. Така, в по-напреднал етап мисля да си сменя името на Shadow Phoenix. Тъмния Феникс. Така. Можем да се върнем да прочетем бележката. Хайде, можем да се върнем тя на английски, нямаше как да я прочета. Но вие може би, вие щяхте да прочетете. И така. Минахме 20 ниво. Това беше всичко от мене. До следващото видео.